Но, така е с телефона и като снимаш, важно е посланието да го има. Изключително важно е смяната на мястото. Не разчитайте на тези неща, които защитават това нещо. Смяна на мястото. За да се защита от геопатогенна зона, най-добре е да там, където пребивавате дълго време, спите и така нататък, да избягвате мястото, където минава геопатогенната зона. С дишането бих искал да кажа някои думи. Дишането, когато поддържаме и една стабилна практика от практикума, който съм обяснил в първото видео, самото дишане започва да се прехвърли и да се пренася в ежедневния ни живот. Самото ни дишане става по-бавно, по-плавно, по-дълбоко, по-спокойно, което значи един по-стабилен, една по-голяма яснота, една чистота на съзнанието, което ни помага да минаваме през ежедневните задачки по-леко, с различно разбиране, различно виждане и усещане за нещата. Дишането, отново наблягам върху това, че е изключително важно да е абсолютно осъзнато, да се усеща всичко около, което се случва около съществото, докато диша. Ставаш самото дишане и в същото време осъзнаваш и осезаваш, т.е. в същото време си заземен. Изключително важно. Дишането, питахме дали могат да си пуснат музика, която да им помогне да влязат в такива състояния на сливане с дишането. Да, тези залагалки може да ги ползвате в началото, но е хубаво да не зависите от абсолютно нищо. Да постигнете пълна свобода в практиката от всякакви такива помощни средства. Дали ще е някаква релаксираща музика и така нататък. Ако тя ви вкарва в някакви състояния, добре, но в един момент трябва да може да влизате в тези състояния без тези помощни средства. Без някой да ви пее, да ви мантрува и така нататък. Упражнения за очите, пропуснах да кажа предния път, които са изключително важни и влияят и помагат за баланса на отново на енергиите. И много често глава боли от натоварени очички. Упражненията са изключително елементарни. Важно е да се вземе правилната поза, изправен гръбначен стълб, главата седи в едно положение, не се намести нагоре, надолу, ляво, надясно и така нататък. Имаме горе средата долу, ляво средата дясно, дясно средата ляво, единият диагонал горе средата долу, долу диагонал, другия диагонал горе средата долу, кръгло е в едната посока средата, в другата посока средата. И това се прави отново с съвсем леко усилие, т.е. показвам. Гледаме нагоре с съвсем леко усилие. Много е важно да внимаваме за усилието. Ако е голямо, е възможно да се отлепи ретината на окото, така че бъдете изключително внимателни и нежни с това упражнение. И в същото време осъзнати. Горе, средата, долу. Погледа. Леко усилие. Средата, горе. Леко усилие, средата, долу. Това нещо се прави три пъти, след което мигаме три пъти. След това ляво, средата, дясно, пак с леки усилия в ляво и в дясно, съвсем лекички. Среда, дясно, средата, ляво и така три пъти, след което мигаме три пъти, горе, средата, долу, средата, горе, средата, долу, пак мигаме три пъти и така горе. Кръгови движения в едната посока,
средата, в другата посока, средата, пак в едната посока, средата, другата посока, средата, мигаме три пъти. След което, загряваме хубаво ръце и веднага ги полагаме върху очите, без да притискаме очите. Тоест тази точка на ръката трябва да е по средата на окото, да е върху, върху самото око. Но тук излизат ни енергии, така просто раздвижваме енергиите да се хубаво да се стимулират. Затваряме очите и задържаме известно време, без да притискаме окото, лекичко. И другото е, вижте, фиксирате един предмет наблизо и след това друг, който е на много далеч. И така, фокусирате този, след това фокусирате другия, фокусирате този, фокусирате другия. Изключително полезно, полезни упражнения за очите, простички отново и вършите чудеса. При постоянство в практиката може да свалите очилата. Почти сигурно е. Това са упражненията за очите. Енергийно изчистване на жилището. Методите, които знам аз и които съм ги ползвал, са два. Много простички. Единия, фолио си купувате от това. Правите като ваничка полусфера фолиото. Това нещо да се получи, ето така, полусферичка. Морска сол взимате, морска сол на кристали. И примерно две лъжички супени. Ето това нещо се получава, ето така. Ето това нещо се получава. Това нещо се слага в всеки ъгъл на жилището. Във всеки ъгъл долу в основата. И се оставя за между 24 и 48 часа, след което изключително важно е да не докосвате солта кристала, отивате с всяко едно от тези неща, изсипвате го в туалетната чиния, изсипвате и пускате водата. Тези неща сгъвате и изхвърляте в кофта. Това е единия метод. Изключително работи. Тези кристали имат функцията да усвояват задържали се енергии и така нататък, плъгли, и тяло, самото жилище по друг начин вече ще се усеща енергийно. Другият начин е с звук, огън и светена вода. Като звука, важно е камбанката да е хубава от хубав месинг, да издава хубав звук. Чувате, тази ми е подарък от... донесоха ми от Тибет, много хубав възплав. С камбанката какво се прави? Отива се във ъгъла на... във всеки един ъгъл и отдолу нагоре, отдолу нагоре се прозвънява. Е това нещо. Като там, където звука заглъхва, там се задържа по-дълго време. По същия начин можете да си проверите и работата на чакрите. Там, където заглъхва, може да позвоните малко, за да се пораздвижи малко чакрата, но идеята е не да работим локално с определени чакри, а да работим цялостно с цялото тяло, което да балансира, хармонизира чакрите и да и пингава двата енергийни канала. Тоест, чрез цялостно усилие да постигнем вътрешен баланс и раздвижване и завихрене на чакрите. Заради това внимавайте с разни практики, да въртите и да правите разни цветове в различните чакри, пейса, да работите само с горните, ставате много въздушни, отделяте се от материалното или само с долните материални и така нататък. Работете простичките неща, тези сложни и разни въртения и така нататък, пак ви казвам,
този хилов и немощен разум, откъде знае кое как се върти, какво прави и така нататък. Не го виждате, не го чувствате. Някой може да го виждате, да го чувствате. Лично аз не мога. Затова съм оставил на мъдростта на тялото да си свърши работата. Тоест, аз отпадам, моето его и моя ум, който постоянно определя мисли, чувства и така нататък, оставя същността и съществото сами да си свършат работата. Практика. Та. Първо с камбанката, след това се отива в ъгъла. След като свършите в стаята с камбаната, отивате във всеки един ъгъл. И по часовниковата стрелка, пак отдолу нагоре, отдолу нагоре във всеки един ъгъл. Въртите по часовниковата стрелка нагоре. Е това нещо. С свеща с огъня. И накрая взимате тази светена вода или можете да си налеете изворна вода, да си я сложите тук на центъра, сърдечния, както го усетите. Да влезете в едно състояние на благост, на покой, на хармония, на красота и да усетите как водата омеква заедно с вашето същество. В началото се чувствате водата като нещо външно, нещо чуждо, нещо, което е различно от вас. В момента, в който усетите едно, като все едно водата си отдъхва, все едно раменете са били напрегнати и се отпускат, в този момент водата е станала светена. Така да се каже, тя е заредена с любов. Взимате така с пръсти и пръскате ъгълчето. Това е звук, огън и вода. Ако не можете да достигнете това състояние на блаженство, чрез което да го прехвърлите във водата, просто отидете и си вземете светена вода, ако вярвате, че отчето чрез неговите мантри, молитви и така нататък успява да постигне това нещо. Така, енергийно изчистване на жилището. Сега, третия метод, който е изключителен, това е да влезете в едно състояние след практикума, да влезете в едно състояние на пълен покой, в който да усетите, да чувствате как вие самите се изпълвате с светлина. И тази светлина става все по-голяма и по-голяма и започвате да усещате и да си представяте как и вашето жилище осветява. Ще видите, ще забележите, че това в началото ще се окаже доста труден процес. Да си представите как ви жилището ви е светло. Поддържайте, работете до момента, в който не усетите цялото жилище как е пълно с такава светлина. Тогава в този момент вие сте го изчистили енергия. Това е мое усещане. Пробвайте, ще видите, работи. Така. Ниши астрали, ниши духове и така нататък. Как да се пречистваме от тях и как да не позволяваме да се закачат за аурата. Какво значи, какво е първо ниши астрал или нишия дух? Различни неща са, ниши същности. Нишите астрали казват на хора, минали през земна опитност, но силно привързани към определени неща. Наркотици, алкохол, цигари, секс, материални придобивки и така нататък. В момента на смъртта те не успяват да минат в другото измерение, т.е.
ефирното тяло не успява да мине в по-висшите светове, по-фините светове и остава заклещено тук между трето и четвърто измерение. И какво прави? В момента, в който някой човек се поддаде на някаква емоция, примерно почва да си пива биричката, която в един момент леко го опойва, в този момент, в който леко го опойва алкохола, се отварят едни астрални дупки в астралното тяло и тези същности се прилепват там. Те започват да черпят тази енергия на опойваща енергия от този човек и го карат да продължава да пие и още, и още, и още. Други черпат, примерно, агресия. И, примерно, ще забелязва и как един човек в началото е леко агресивен, после става все повече и повече и повече и повече. Това е благодарение на тези ниши астрали. Практикума чисти тези неща. То е състояние на пълна осъзнатост, изчиства нишите астрали и нищо не може да се залепи и да се закачи за вас, понеже аурата е изпъната. Тя е равна. Няма никаква възможност нещо да се закачи където и да било. За хора, които не успяват да постигнат състояние на по-така добро състояние на практикум, могат да ползват, ето това е планински кристал тип кактус. Тип кактус, една жена ги прави много интересно. Тази нишка, която е обхванала кактуса, това е сребърна тел. Сребърна тел и това е една много хубава здрава връзчица, която се стяга и се разширява. Това нещо, планинския кристал в този му вид или в другия му вид, който не е точно тип както самия изсечената друза, те също имат функцията и способността да усвояват тези насочени ниши енергии към човешкото същество. Освен нишите астрали, има и магии, знаете, тези насочените негативни вибрации към същността на човека. Това нещо върши идеална работа до момента, в който човек не придобие една стабилност в практиката, една яснота на съзнанието, когато стигне до състояние на това приемане на живота такъв какъвто е и се появи тази вътрешната безусловната любов. В това състояние нищо не може да ви въздейства в никакъв случай. Нито нищо астрали, нито магии, нито каквото и да било. Но до тогава, примерно, можете да ползвате такива патерици, помощни средства. Също така чесън, скаритки чесън, да си държите в себе си кестен, орех, и така нататък, когато имате съмнение, че има нещо такова. За да се изчистим от тези неща, когато вече са факт, един начин е практиката, осъзнатата практика с дишането. Дишането, друг метод, дишането да прерасне в тази светлина, която ви обясних преди малко. Да се изпълните със светлина, ще видите колко е трудничко, ако има някакво въздействие. Много трудно ще успявате дори да започнете да се пълните със светлина. Мислено, ментално си представяте тялото, как става светло, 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 цялото тяло светло. В момента, в който го постигнете, сте прекратили тези въздействия от негативни влияния. Друго, може да почетете, ако ви интересува нещо, може някой да е написал и да е казал. Това са най-простичките методи, най-работещи, които са изпитани и отработени. Така, да видим какви други въпроси имаме за раздискване. Не поговорим малко за ремисията на рак, което го наричат. Което е еквивалентно и за останалите заболявания. Ремисия
Тоест, някой човек е стигнал до някакво раково образование, да кажем, че под някаква форма някак си се е излекувал. И след 2, 3, 5, 10 години това нещо се връща обратно. Връща се обратно, защото не е сменен модела, който създава състоянието на свиване и на обезкислородяване и съответно на образуване на ракови клетки. Тоест, емоционалният модел се е върнал, храната и храненето и киселинната среда, която се поддържа чрез храна и мисли и такива неща. Тоест, за мен е такова нещо, като ремисия няма. Тоест, че рака си е такъв, който, разбираш ли, в един момент се появява, после в един момент изчезва, защото, нали, химиотерапията си е свършила работата. И след това отново се появява. Което е нормално за рака да се появи отново. Но появява се, защото човек отново си го отгледал. Отново си го отгледал, отново е свил мястото, отново го е стегнал, отново го е спрял притока на кислород, отново раковата клетка, нормалната клетка се изражда и става ракова и така нататък. И така нататък. Много често не се появяват на същото място, много често се появяват на други места. Всичко това зависи от тези мисловни модели, които могат да се изчистят и да отпаднат чрез практика. Практика и постоянство в тази практика. По принцип на хора, които са минали през това заболяване, при тях е желателно перманентна смяна на начина на мислене, чувстване, дишане и хранене. Тоест, понеже те вече са податливи, много лесно, явно имат много силен и насочено, много лесно могат да отключват това състояние отново. Затова е необходимо да се забрави за киселинната храна, да си работи периодично и да си поддържа едно ниво на покой, на баланс. Трябва тялото да се отпусне. Това е най-важното. Тялото отпусне ли се, всичко друго тръгва. А тялото как се отпуска, когато отпуснем ето това тук. Хипертонията, диабета и разни други такива заболявания, те са отново енергиен дисбаланс. Тоест, когато ние сменим режима на хранене и на дишане, на отпуснатост, на свобода на тялото, всяка една дисхармония, всяка една патология ще бъде балансирана и изчистена от организма. Примерно множествената склероза. Какво причинява множествена склероза? Единствено и само стрес. Единствено и само стрес. Тоест, има блокаж на определени енергийни меридиани. И тази енергия не се движи нормално, както се е движила преди, и съответно тялото и мускулите не могат да се съкращават и не могат да се движат. Добре, логичен въпрос. След като един силен стрес е свил и ограничил и блокирал енергията на тялото, не може ли едно състояние на пълен покой, хармония и баланс и вкарване на повече енергия в тялото да разблокира този процес? Абсолютно е възможно. Отново стигаме до практика и постоянство в практиката. Температурата. Имате ли температура, имате имунна система. Потиснете ли температурата, потискате имунната система. Някой казват, появяват се гърчове. Да, когато ви липсват определени витамини и минерали. Не мога да сета точно кой витамин, минерал, когато липсва в тялото се получават гърчове. Магнези ли беше, манган ли беше, цинк ли беше, нещо такова. Потърсете, няма значение. Просто опитвайте се да набавяте витамините и минералите от интегралните продукти в нетермично обработен вид. Което ще доведе до една добра имунна система
И съответно, когато нещо се случи, нормално е да дигнете температура, да имате хрема и така нататък, което значи някакъв вид изчистване. Не бързайте да блокирате и да спирате и да търсите някакви капки, хапчета и така нататък, да спрете този процес. Да, той е дискомфортен, обаче това значи, че вашата имунна система и вашето тяло се учи да се бори с този микроорганизъм и с тази патология в този момент. Което значи, че в един момент патологията няма да се появява повече в този вид, защото вие сте се справили с нея. Вече има едно обучение на тази система, енергийна и физическа, спрямо тези дразнители, така да ги кажа. Затова не потискайте температурата, или ако я потискате, то нека да бъде с вода и оцет. Най-прекрасното и най-простотия начин. Така. Всичко, което правиш, като практика, като храна, като работа, прави го с благоразположение. Просто го приеми. Като кажат, примерно казват, ми та работа харесва ли ти? Всъщност, ако успеем да стигнем до такова състояние, в което без значение каква е работата, ние да харесваме това, което правиме, т.е. ние да се слееме с това движение, имаме нужда да свършим това и това. Просто започваш да го вършиш, но го вършиш осъзнато. Няма как да не ти хареса. Няма как да не ти хареса. Каквото и да е то. Това благоразположение, тая мекота, с която правиш това нещо, води до едно прекрасно състояние на съществото и до едно повдигане на цялата Вселена. Ние сме като капка структурирана вода, която влиза в кацата с затлачната, неструктурирана, не клъстерна вода. Структурирана вода, как наричате също жива вода, клъстерна и така нататък. Ще намерите различни види терминологии и така нататък. Хората обичат да ползват сложни думи и изрази, за да звучат по-авторитетно и за да могат по-лесно да убедят хората в това, което им казват. Не се опитвам да убеждавам никой в нищо. Този, който хармонира на информацията, той ще я разпознае и ще я приложи. Тези методи и това хранене не е здравословен начин на живот. Това е нормалният начин на съществуване, нормалният начин на живот, нормалният начин на движение в това измерение. Просто не го приемайте, че това е някакъв здравословен метод или здравословен начин или здравословно хранене или каквото и да било. Това е нещо, което е забравено, нещо, което е занемарено, не му се обръща внимание. Простичка практика, която е нужно да се прави, за да се поддържа един тонус, за да се поддържат гъвкави, еластични мускулите, ставите и съответно да се движи нормално енергията. Повечето хора, които слушат тези неща, ще кажат, това го знам прекрасно. Това е добре, че го знаете, но едно сухо знание нищо не променя. Без действие и практика това знание е мъртво. Това е знание, което не ви от полза по никакъв начин. Практиката дава ясно съзнание, будно отношение към живота, преминаващо в покой, мир, щастие, благост, магнетизъм. Практиката внася свежест в живота, и този, който е практикувал дори няколко дена, той го осъзнава, той го знае това нещо.
Какъвто и дисбаланс да имате, седнете и подишайте няколко минути и ще видите за какво става въпрос. Особено когато сте имали няколко месеца постоянна практика, много бързо ще влизате в състояние на пълен баланс и покой. Само с една-две минутки дишане. Клетката ще е снабдена с необходимото и тя е помни, има паметта на това. В момента, в който влезеш, веднага да се хармонизира и балансира и тя. Моето послание е събуди се, стани и практикувай. Положи усилие да направиш промяната, да приложиш практиката, която да стане постоянна и ежедневна и да стане част от живота ти. Това е посланието от мен. Продължавам да отговарям на въпроси, ако има такива след и тези две видеа. Antonov.milen maimunka@gmail.com. Това е телефона ми, който има нужда да му изпратя информацията, за която съм събрал, за тялото говори, да разпознае мисловните модели. Може да ми пише, ще му изпратя всичко, както и този режим, който съм дал. Може да не го спазвате стриктно и всичко да се брендира. Това е за най-тежки патологии, за най-бързо бърз начин на възстановяване. Ако най-вероятно ще не питате кой ги прави тези неща, една жена внася кристалите са истински, не са китайски, това го гарантирам. Замервал съм ги радиестезично, внасят ги от Африка. Те са живяли дълги години в Африка. Жената се казва Галя, лично ги прави, лично ги връзва с сребърната тел и връщицата. Телефона ѝ е 0889-329-999. Цената е някъде около 15 лева на едно такова нещо, което е, мисля, че е прилично. Това нещо се носи на врат, като го носите, е хубаво всяка седмица да се пуска под течаща вода. За около минутка пускате студената вода и го слагате така да тече, водата да минава през него. По този начин се изчиства. Или другия вариант е, правите си една такава с морска сол и го покривате с морската сол. Ето така. Всички негативни енергии, влияния, които е поело, се отделят в морската сол. След това, както ви обясних, изхвърляте в туалетната чиния морската сол, фолиото се свива и се изхвърля в кофта за буклук. Също и под течаща вода просто го държите, по същия начин минава и след това продължавате си го носите. Така е хубаво всяка седмица да се изчистват тези неща. Работи. Лично аз ползвах го някога, но вече не ми е нужно. Не усещам нужда. Не нося абсолютно никакви пръстени, обици, колиета и така нататък. Тези накитите, колиетата, те всъщност пръстени, брошки и така нататък. Всяко нещо носи неговата вибрация. Ако искате и имате познат радиестезист, го помолете да ви премери вълната на вашето същност, да видим каква вълна сте и след това самото нещо, което носите, брошка, накит, обици, пръстени и така нататък, да премери енергетиката на тези неща. Понякога се случва така, че те вибрират на по-ниска частота, което значи, че през цялото време, стояки на вас, свалят вашата енергетика. Затова в един момент по естествен начин ще отпаднат всякакви видове кичове, които да си слагате по вас. По естествен начин. Дрехите ще станат светли от естествени материали и не толкова стегнати. Жилището ще стане по-светло, по-подредено, по-чистичко, по-непретрупано, без прах, цветничко. Въобще нещата ще започнат да се подреждат, но просто е нужна практика. Ясен ум, да може това нещо да се случи. И това е от мен. Който има нужда, той ще се свържи с мен.